Добар ден добро дојдовте на новиот подкаст на платформата Здружени за ЕУ, кој што платформа е во рамки на проектот Здружени за ЕУ, кој е проект поддржан од Вишеградскиот фонд и Министерството за надворешни работи на Република Кореја и нуди анализи и иницијативи за застапување кои имаат за цел да ги деполаризираат меѓукултурните односи на Македонија и Бугарија и со тоа да помогне да се надмине можноста од нов застој во процесот на проширување на ЕУ. Овој проект се надоврзува на претходните иницијативи, обединети под насловот Авениина соработка, во облик на два проекти кои се надоврзуваа, едниот поддржан од УСАИД БТД, другиот повторно од Вишеградскиот фонд. На кратко проектот им дава глас на оние кои бараат решение наместо проблеми, причини да се биде пријател наместо да се мрази, и на оние кои се способни за самокритика пред да критикуваат други. Тоа се во глава аспектите на деполаризацијата на овој проект. Другиот аспект е споделената цврста посветеност на ЕУ проширувањето. На моје огромно задоволство, денеска имаме двајца соговорници, пријатели. Ќе почнам од Луција. Здраво, Луција. Луција Поповска е попозната во Македонија како долгогодишен пријател на граѓанското општество, но последните 15 години е попозната како една од водечките фигури во софтвер инженерингот. Да, прав сум, така Луција? До толку позната, до толку позната што минатата година е прогласена за една од топ 25 жени лидери во софтвер индустријата во Европа, смени на тимови во моментот е во Софија како представник. Вака, тоа е Луција, дали мислам дека го ицрпив целото или Ма сигурно. Да. Од друга страна го имаме Јавор Грдев. За бугарската публика нема некоја посебно представување за него, но еве да пробаме со македонската, иако мислам дека нема некој кој што не го знае. Еден од најдобрите не само регионални, туку европски режисери, има веќе не можам ни да избрам колку града низ Европа и низ регионот. Најактуелен во моментот во Македонија е со неговата представа Бесачи. Филмски режисер, театарски режисер, филозоф, радиорежисер. Јавор, искуснав нешто? Не. Общо взето, всичко е така. Всичко е така. Да, благодаря за комплимента. Но да, това са общо взето сферите, в които се опитвам да се изјавя. Така. Јас ќе почнам, Луција, со тебе. Значи, за твоето искуство, како македонка која што живее во Софија. Како таму? Како е твоето искуство? Благодарам прво и за поканата и тебе и на Катерина и на целата екипа и за оваа убава иницијатива, зашто на прсти се бројат на една рака убавите иницијативи во моментов којто се случуваат помеѓу државите. Јас живам во Софија веќе неколку години со една огромна и растечка, така да кажам, љубов кон градот. Не можам да се похвалам дека и државата толку добро ја познавам, значи да не генерализирам тогаш, но живењето во Софија е едно извонредно искуство, како што велиш, и во смисол на она што градот го нуди како содржини, колку е голем, какви нешта се случуваат, со што се можеш да си ја нахраниш и душата и стомакот и какви кефови можеш да си направиш и така натака. А сепак да бидеш на некаков убав европски југ, со многу сонце, со многу... Така што мислам дека е еден од поквалитетните градови во Европа во моментот за живење. Сега Јавор пред да ме нападне, софијанци обично не се слагаат со мене и сметаат зашто они се софијанци, дека имаат некакво право повеќе да знаат и главно критикуваат, ама јас градот многу им го сакам.
Интересно е исто така и во овој период на време да се биде таму, кога односите помеѓу двете држави се наоѓаат на тоа место на кое што се наоѓаат, инаку и Јавор и јас, а и Кате наша тука, сме членови на еден клуб за македонско-бугарско пријателство и конечно од таму и нашите лични пријателства, односно моето со Јавор конкретно потекнува и сега сум му еден од најголемите фанови што му оди на сите представи, а он ми става печати. Нели? Но е интересен период затоа што е многу контрастно она што го следиме сите и во нашите и во бугарските медиуми, она што нели ни се презентира како верзија или слика или приказ на нашите односи, а наспроти оно кое што јас го доживувам таму, нели, кога ќе дојдам во Скопје, многу често пријателите ми викаат како си? Ама нели? И јас им кажам, абе после она утринското тепање, се е окей, нели? Мислам, како може да ме прашате како сум? Вчера бев на некаков состанок во Софија и луѓето таму ме праша, а мислевме додеме за Скопје, ама мислиш ли дека е безбедно? Не бе, викам, нели видовте ги тепаме сите бугари. После авиони треба да пуштаат да ве земат. Како мислите тука? Значи, разбира човек дека перцепциите за луѓето кои што не се гледаат секој ден и не се дружат и не одат на пиво и не си одат по представи и не знам што, колку и да тие луѓе се нели на овој или на оној начин медиумски освестени, тоа влијае таа како да ја наречам, безумна пропаганда. На страна самите односи, туку и начинот на кој што ги представуваме се драматично различни. Софија е еден прекрасен град, со многу содржини, софијанци се едни фраери, ние велиме на скопски, ова е Јавор, овој збор треба да го знаеш. Иначе пичове се тие фраери. И копелета. И јас како македонка таму всушност се чувствувам исклучително добродојдена. Генералната реакција е реакција на кај си повели, нели, и така натаму. Мислам, и тоа е за мене она што се обивам постојано да кажам, луѓе, одете, односно дојдете. Дојдете и видете театар и отидете во некој убав ресторан, има прекрасни изложби, има секакви нешта, дојдете и малку уживете во градот. Може ли Ристе, јас само да се прашање? Ми беше интересно дека Луција спомна дека има разлика меѓу тоа што го доживуваш на секојдневно ниво или што може она да го посведочи на секојдневно ниво, еве и ја го посведочам на секојдневно ниво, и од друга страна тоа што се случува во медиумите и го нареча пропаганда. Мислиш ли дека на вистина има на некаков начин некаква пропаганда на градење взаемна недоверба, и ако има, седно дали свесна, намерна, нели, од некакви центри контролирана и креирање, или некој спонтанитет на, нели, големите дискурси кои што ја креира таа взаемна недоверба. Како и дали го нарекла пропаганда и од каква природа пропаганда? Знаеш што, Кейт, јас многу се гордеам со своето балканство. Има еден елемент во кој сепак се обидам да се дистанцирам од него, а тоа е обсесијата со секакви теории на заговор, нели? И принципиелно инстинктот ми е на секое соочување на некаква теорија да кажам, абе, ајде глупости, нели, и така натака. Но во оваа ситуација, најискрено, можам да кажам дека ме предизвикува ситуацијата да помислам дека и има некакви конструирани. Дури и да ги нема, еве да кажеме, јас мислам дека има неколку тенденции. Едната е медиумите да сакаат да се занимаваат повеќе со проблеми отколку со среќни приказни, и тоа не е својствено само нам. Нели? Второ, тие реагираат на тоа што публиката во моментот, на она на кое што публиката повеќе нели реагира, а тоа е во моментот во Македонија, например, а ние особено преку глава од целото тормозење што сите соседи еден по еден
нели деценијски не го приредуваат и имаме една лесна тенденција кон амнезија и заборавање на нашиот agency во целото тоа, па сме као малите невини жртви, а они се тие што не тормозат, дека они не тормозат, да, ама нели ова со жртвите е малку исто интересна тема. Па тука има, мислам дека и тоа го фреймува просторот во кој медиумите реагираат. Од бугарска страна исто така јас имам впечаток дека тие преоткрија едно прашање кое што во секој момент може да им предизвика огромно внимание, чувства, страсти и така натака. И тоа е многу згодно. Притиснеш бутона, што викаат тие, нели, и заđe куварица, што викаме ние во Скопје, нели. И тоа по дефолт секој пат се случува. Така што, мислам дека го има и тој фремен. Но врз тој фремен, мислам дека веќе е тешко да се избега од силниот впечаток, дека има и некакви поголеми режисјури, нели, кои што за жал не ги прават луѓето како Јавор Грдев, и се помалку има впечаток дека се случуваат тие да кажам драматурги кои што некој ги поставува, помалку се случуваат нивните центри, помалку личат на Софија и на Скопје, повеќе личат на нешто друго што на сите не е јасно. И во таков еден контекст, мислам дека улогата на медиумите може да биде исклучително важна и станува дури поважна таа некој нивен капацитет да преодолеат, и во тој смисол и едните и другите медиуми на обете страни фалираат маестрално. И тоа е една многу тажна ситуација, заради тоа и голем поздрав за оваа иницијатива и за овој подкаст. Ваквите муабети едноставно не се случуваат. И особено дури кога ќе се случат во едната земја, рецеси по дефолт не се пренесуваат во другата. Да, затоа што овие иницијативи по принцип немаат таа тенденција, како што викаш ти, да се фини кликбейтови, еве така да ги наречем. Точно. Така, се согласувам, дури еве како човек кој што горе-долу мислам дека сме се фатиле во исто време, живејќи у Софија. Многу ми беше интересно дека овие ликови кои што сега така радосно се пренесуваат примерно во македонските медиуми и обратно во бугарските медиуми, во времето кога јас бев таму, тие се фринч фигури, маргинални фигури, никој ништо. Апсолутно. Дури беа онака константно викани по емисии за чисто исмевање, за чиста humor relief. И најнаш ѓаволот го зема хуморот кога они стана некаква перјаница на нешто. На таа нота, Јаворе, ти имаше возможноста да поставаш бесачите в Македонскиот народен театар преди цялото лудило и сега правеше обнова на същото представление. Кажи ми, какво ти е изкуството преди и сега? Дали усещаш, че има някаква промена в разположението? Знам, че такова крайна сметка в театъра не се виждат нещата както в реалността и хората, които работят театър, са с малко различно такова виждане на нещата, обаче дали можеш да ни споделиш опита, дали има някаква промена преди и сега? Да. Да започнем от там. Има, разбира се. Да, има промяна и тя е немалка тая промяна. За съжаление в негативна посока. Но какво е моето предимство, че се занимавам с театър? То всъщност не е малко предимство, защото това е една от малкото професии, които по теорията на Маркс не е в режим на отчужденост от продукта на своя труд. Тоест тя е в близост до този продукт и независимо от това доколко добре е платена, тя е в близост до човека, който я упражнява, поради което и дава възможност на хората, които я упражняват, сами да бъдат в близост. Тоест тя даже изисква такова нещо. И в това отношение, моя опит
моето изкуство в такъв контекст, така да кажем, е много позитивно, понеже аз имам голямо предимство. Аз не се занимавам с българо-македонските отношения толкова през идеология или през новини политически новини в медиите или през някакъв тип страстна защита на някакви каузи, които са вътрешно национални, а в по-голяма част от случаите са просто идеологически матрици, които се възпроизвеждат, а обратно да имам възможност за досек, директен, присъствен досек с други хора, които живеят ежедневния си живот в Македония и едновременно с това се занимават с театър. В този смисъл, моята връзка с тях не минава през идеологическа призма. И аз осъзнавам колко голямо предимство е това, защото колкото по-малко връзката на едни хора минава през идеологически призми, предразсъдъци, идеологии или даже задължения, които са свързани с отстояване на национална кауза, толкова повече те могат да бъдат близки отношения и могат да бъдат близки отношения независимо от тия всичките лоши предпоставки. Защото ако минем през всичките тия лоши предпоставки, хората, с които аз работя в Македония, могат да се окажат и мои директни врагове. Даже най-близките хора, с които работя, могат да се окажат такива. Те самите помежду си биват делени, и то външно делени, от публиката си, от хората, които ги гледат, понякога вътре между самите тях, айде да оставим аз съм българин, нали, но между самите тях, ето, ти си истински патриот, а ти си северджан, да кажем. Това става в очите на хората, които са отвън, те делят така хората. Обаче, когато те стъпят на сцената, ние имаме един общ белег, който е явно по-голям от всички тези предразсъдъци. И тогава става възможно да се работи в състав, който е много разнороден идеологически. Примерно в представлението, което аз режисирах в Македония, има хора, които са от почти целия политически спектър на македонския политически живот. И ако ние бъдем оставени просто на така идентификацията си българи-македонци, тогава може да се стигне и до големи спорове. Знам. И въпросът е обаче, че има една територия, и това е една територия, на която аз много настоявам напоследък в заниманията си с философия и хуманитарни науки. И тя беше подчертана преди години от един много важен интелектуалец за мен, Ханс Улрих Гумбрехт, която е свързана с така нареченото производство на присъствие. Аз си мисля, че това е решението на нашия въпрос. Когато, например, ето Луция е тук в София присъствено и тя дойде да гледа някакво представление или отидем в някой бар да пием бира след това включва присъствена комуникация. Присъствената комуникация винаги е свързана с много повече внимание към други, отколкото виртуалната. Когато си защитен от социалните мрежи, когато пишеш в интернет, ти можеш да се ожесточиш максимално и да стигнеш до чисти идеологически позиции, като изцяло зачертаеш, да черкнеш и избришеш, както му казвате, всички човешки параметри. В този смисъл аз си мисля, че решението, аз съм от хората, които са за разведряване на отношенията между България и Македония и за сближаване, в много голяма степен стои в производството на присъствие. А това значи в директните лични срещи, в пътуванията, в взаимодействията работните, които обаче се осъществяват директно на лично ниво, не се осъществяват през някаква виртуална призма или през някакъв виртуален филтър, който биха могли да бъдат социалните медии. И затова ми се струва, че единственият, според мен, начин, доколкото в много голяма степен двете национални идеологии са положени като антагонистични и спорещи една с друга, т.е. едната по презумпция отрича възможността на другата, по тази идеологическа линия приближаванията по-трудни, отколкото са приближаванията, които са свързани с директно присъствие, взаимодействие и приятелство между хората. И даже така си мисля, че ако това се постави като приоритет, аз тук трябва да заявя, че аз съм също така и човек, който е за
много радикална интеграция на Европейския съюз. Аз по-скоро, моята тенденция е по-скоро еврофедералистка. Аз размишлявам вече от десетилетия насам в една посока, която е представена в Европейския парламент и в европейските политически институции, и тя е именно пътя на голямата интеграция на Европейския съюз, именно на федерацията в края на краищата, което предполага какво? Предполага една единна външна политика, предполага обща армия, предполага силен политически субект и геополитически субект, всъщност най-силният геополитически субект с огромен пазар и така нататък. Но тези неща, нали, са предмет по-скоро на бъдещето, те не са съвсем актуални. Въпросът е, че действията, свързани с тази посока, според мен са на всичкото отгоре, те са свързани с националния интерес. Тоест, ако мен ме попитат кое е българския национален интерес на България в момента, аз мисля, че българския национален интерес минава през тази интеграция, защото именно в нея държави с такъв размер и с такъв тип важност за общата картина ще добият ще придобият своето по-точно място. И в този смисъл за мен влизането на Македония в Европейския съюз, нейната европейска интеграция е, така да се каже, национален интерес за България, защото има етнонационалисти. Тук при нас има едно деление, което напоследък идеологически се оформи. Вие може би сте говорили в разговора с Александър Кьосев за това нещо. Една разлика, която, да кажем, между евронационалисти и граждански патриоти. Тези, които осъзнават патриотизма си като някакъв тип гражданско присъствие, те съвсем не са толкова, даже по никакъв начин не са настроени радикално националистически или враждебно, защото в много случаи етнонационализма минава през необходимостта да бъде задължително антагонистичен и враждебен към другите. Тоест той очертава националната идентичност чрез разликата с другите и чрез презумпцията, че ние сме по-добри. Тоест, за да бъдеш през етнонационалистическа призма добър българин, трябва да мразиш задължително сърбите, трябва да мразиш македонците, трябва да мразиш гърците и така. Ако не го правиш, то тогава ти не си като че ли достатъчно отговорен към своята родина. Затова има една друга пътека, която е също важна. Тя е именно граждански национализъм, който осъзнава националния интерес по друг начин. И този начин е далеч по-интеграционен. В този смисъл, аз си мисля, че голяма грешка се случи, и тук идвам към въпроса как беше преди и как е сега, преди да се случат тия събития с ветото и с радикализацията на отношенията. Към момента, в който аз поставях представлението преди COVID, Бесачи в Мъната, отношенията бяха стигнали една фаза, в която ми се струва, че беше възможно да се осъществи най-меко и най-плавно преминаване към спокоен разговор. И според мен това може да се случи по един път, който преди идеологическите уточнения започва да работи с така споменатото вече от мен присъствие. Тоест, ако границата на Осогово беше махната, просто махната, и потока на хора в двете посоки беше станал по-интензивен, срещите между тях по-интензивни, възможността за сработване, за общ бизнес и така нататък беше отворена, то тогава, чрез директно опознаване присъствено, а не чрез идеологическа презумпция, нещата тяха да дойдат на място много по-бързо, отколкото ако бяха се радикализирали по идеологически път, както са радикализирани сега. И аз не вярвам като цяло, че може бързо да се постигне решение на идеологическите въпроси или въпросите на историята, да кажем. В голяма част от тях разликите са толкова фундаментални, аз даже не бих казал фундаментални, а са толкова взаимоизключващи се или по презумпция антагонистични, че ще е много трудно това да стане първо през идеологията, а чак след това, или чрез някакви такива формални споразумения, а чак след това, чрез срещите и взаимодействието на хората. Според мен това по-скоро ще бъде следствието. Защото, разбира се, необходимо е да се намери някакъв разказ, някакъв наратив, който да може да успокои отношението към миналото и то да не се явява извор на перманентен антагонизъм, но това може да стане, според мен, едва след срещите, едва след присъствения опит. В този смисъл инициативите на чешкото председателство на Европейския съюз, което беше до края на месец декември миналата година,
Аз участвах в една от тях. Тя се осъществяваше в София, Скопие, Петрич и Струмица, както разбирам сега и на корейската инициатива, от това, което чувам тук. Според мен са добре дошли, защото те започват да използват един много важен опит в дали той е европейски или световен или азиат, както може би и Корея, всъщност може да включим към този разговор. Той е много важен опит и опита, да кажем, на Чехия и Словакия, опита на Норвегия, Дания, на скандинавските страни, на Корея и така нататък, са важни точки за аналогия, в която могат да бъдат проведени много аналогии. Аз, например, на тези срещи с хората от чешкото председателство, специално тези, които са интегрирали Чехия в европейските структури преди време, научих много изключително важни неща, които биха могли много да помогнат на Македония. В това отношение ми се струва, че и в момента е намерен много добър баланс в така назначението на посланик на Македония в България, защото доста дълго време нямаше посланик. Да. И отиването към една по-мека, по-дипломатична и в крайна сметка по-интелигентна, според мен, игра, в която това може лека по лека да започне да се случва. И ми се струва, че ето такъв опит, който даже понякога игнорира идеологическите разлики. Примерно това може да се прави съвсем целенасочен. Да виждаш в групата хора, с които трябва да работиш или с която трябва да се срещнеш, не идеологически врагове, да ги предпоставяш като такива и да се опитваш някакъв предпоставен конфликт да го компенсираш и да казваш, не, няма да бъдем в конфликт, ние ще се обичаме. Това също е един вид насилие. По-скоро може тези различия да бъдат, както казват феноменолозите, потавени в скоби, все едно не съществуват за известно време. Да нямаме необходимост да произвеждаме генерални съждения по повод това кой какъв е и кой от какво минало произлиза, а по-скоро да насищаме средата си с хора, които да не мислим като антагонистично различни. И в този смисъл моята лична ежедневна практика е именно в тази посока. Аз не съдя предварително и не осъждам предварително в съзнанието си никого, за да мога да общувам пълноценно, защото съм сигурен, че присъствието и че директната връзка между хората е много по-силно нещо, отколкото предварителните им идеологически разлики. В този смисъл това е много по-продуктивно за мен и би могло да бъде пътя към една вторично пристигаща интеграция, не интеграция на наратива, как да кажа, намиране на общо поле в наратива, което да успокои напреженията между двете антагонистични национални идеологии, защото те продължават да бъдат експлоатирани като антагонистични, като вражески в самата си основа. Да, това Явор, извини, може? Да. Може да. Знаеш што сакам да те прашам само? Мене многу ми се допаѓа начинот на кој ти прилагаш јас некако тоа го доживам како ти велиш пуштете Луција да си прави софтвер или оставете ме мене да си правам театар со македонците, нели, на рад и не ми треба многу да се занимавам на Самуел, нели, каква му е била идентичноста и со слични, нели. И мене многу ми се допаѓа и мислам дека апсолутно има многу валидност во ова кое што го кажуваш, едноставно да се работи, конечно се согласувам со тебе и нашата амбасадорка Гнеса, која што е, јас мислам дека е стварно и таа е едно сакровиште како и тебе во нашите односи, едно богатство која многу се труди и се инвестира баш во тоа, нели, да се отвараат простори во кои луѓето едноставно може да се среќаваат како луѓе или како експерти или како љубители на нешто или како и да се занимаваат со таа тема наместо да се занимаваат со спротивставените теми.
И додека се работи на тоа, нели ти се чини, барем јас имам еден впечаток, дека може би сепак е невозможно или е неопходно, поточно може би сепак е неопходно да се создаваат и такви простори во кои што и може да се говори, затоа што сметам дека е некако многу природно, многу човечки да се има таа потреба, ама да се разбере што е ова. Мене, например, за мене беше страшна exercise in humility, така да наречам, одењето во Софија, зашто јас мислев дека знам. Нели, јас имав многу јасна идеја во главата, јас исто не се занимавам со некој тврди национализм, не ни може човек да се вика Луција Поповска и да ги носи сите идентитети што ги носи и нешто да изиграва некаков етноцентризам, нели? Ама некако мислев дека, нели, и доаѓам наеднаш и во првиот момент се обидувам да, нели, во обидот да разберам, конфронтирав огромен дел од сопствените заблуди, стереотипи, нешта кои што со години се пластеле и колку, нели, јас да мислам за себе дека размислувам и дека читам и дека разбирам, слушањето на бугарскиот наратив, што и да значи тоа. Тоа значи многу различни нешта кога говорам со тебе, а многу различни нешта кога говорам со такси шоферот што ме вози, нели? Но сепак слушањето на тој наратив и обидот да се разбере неговата генеза или да се разбере неговата емоционална мапа, која што и во двата случаи игра страшно силна, голема улога, значи не е ова само некаков интелектуално-теоретски конфликт, тука е со страшен емоционален набој и обидот да некако човек создаде простор за суштествување на неколку различни наративи или дури некакви помешани идентитети кои што никого не загрозуваат. За мене беше страшен mind-blowing момент, сваќањето дека, ама добро, има некакви бугари кои себе си се сметаат и за македонци или македонци кои се сметаат за бугари, па јас се сметам за македонка себе си без никаква бугарство, не се сметам, со сите мои корени што, нели, добар дел од бугарските пријатели ме зафркаваат дека сум една голема бугарка, нели, зашто потекнувам од семејство Миладиновци, што е многу интересна исто разговор и дискусија, ама јас така се чувствувам, тука нели исто со един, но за мене прифаќањето дека сите тие можат заедно да си суштествуваат и дека никој нема зошто не е тоа некоја пица, па сега ние ја делиме, па ја ако сум дркнала 2 парчиња, помалку пица за тебе, нели? Мислам, the more the merrier, и точно во еден ваков контекст, за кој што говориш ти, на една мултикулти Европа, на еден што вие му викате тюрлјуѓувеч, што мене многу ми се допаѓа зашто е 3 пати ја има буквата ју, значи турлитава, нели? И во моментот кога, нели, но за тоа сака претпоставуваат неколку нешта. Едното е капацитет да се води разговор на емоционално болни еде какви си теми со како се вика the humility, зошто не ми текнува тој збор? Скромност. Со една скромност, со една понизност кон целата, може би болка која што тој што ја прави, со една подготвеност да се слушне другиот, точно ова Јавор ти што го кажа, без човек да е постојано обаластен, оптоварен со сопствените бајаси, за да може вистински да го слушне другиот. Не мора да се согласиш со него за да го чуеш, ама да го чуеш во неговата, нели, во неговата вистинитост на она што ти го кажува, капацитетот да ја задржиме таа концентрација на разговор малку повеќе од оваа TikTok фрейминг, овој TikTok фрейминг во којто сцени се случува во некакви концентрацијски овакви од 3 секунди и след тоа треба да минем. Мислам дека и тие се важни елементи во паралела со ова за кое што ти говориш, като едноставно викаме го тргам на страна тоа целото и јас едноставно се занимавам со театар или се занимавам со архитектура или се занимавам со whatever, нели?
За мене некако и двете може би имаат свое место, само што додека едново е може би логистички поизводливо, нели ставаше една голема програма во која математичарите на двете држави се гледаат, се дружат, прават математика, нели? Па whatever happens is the only thing, за разлика од ова другово, каде што едноставно мислам дека ние како општества ги имаме, ни се имаат закржлавено тие вредности и капацитети за водење на искрени диалози во кои јас не те слушам тебе само за да ти се спротиставам во истата секунда кога ти ќе престанеш да збориш, а многу често и да те прекинам ако може. И мислам дека, а тоа малку потешко се гради, не знам, или еве, јас барем си викам, може би со еден ваков пример, каде што се говори, ние многу се смеевме пред да се вклучи снимањето на подкастов, дали може би треба да ги реврснеме ролите, Јавор да говори македонски, а јас да говорам бугарски. За смешка, мислам, тоа ќе биде смешно и по многу други параметри, нели? Граматички, да. По граматички параметри ќе биде доста смешно. Ама сакам да кажам како еден контраст, како една за мене има некаква символика смешна, но искрена и во тоа, нели, да се опиташ да му го научиш јазикот на другиот, зашто сакаш подобро да го разбереш. Да, непременно. Ами, моя път в темата, той беше такъв, аз, въпреки че съм човек, който занимава с хуманитарни науки, не мисля, че въпросът, македонския въпрос, така да се каже, както тук е известен, не бил някога точно в центъра на интереса ми. Той дойде в центъра на интереса ми доста по-късно и в резултат на някакво любопитство, което също ми показа на мен, че аз не знам колкото и да знам недостатъчно по този въпрос и по него са необходими доста повече знания и аз от тогава така с любопитство следя много неща, критически дискурси по историческия наратив и така двата национални наратива и как те се конструират, защото това са в много голяма степен конструкции, които имат логика на своето конструиране и когато се опиташ да проникнеш и разбереш тая логика и видиш конструкцията, тогава си способен и да деконструираш на ниво на поведение. Защото много трудно се деконструира нещо, което не му виждаш конструкцията. Ти първо трябва да имаш капацитет да я видиш тази конструкция и да я демонтираш или да я поставиш в някакви скоби, докато общуваш с някого. Т.е. да я игнорираш или пък да й дадеш неприоритетно значение. Да кажеш, ето аз искам да се срещна с този човек като него самия или като нея самата, като човек, а пък след това вече да разбера културните напластявания. Нали? Дали е македонка или по какъв начин се чувства в своята така национална идентичност и каква е нейната лична история. В този смисъл, възможността за деконструкция, за съжаление, предполага преди това да си преминал през целият път на конструиране на тези наративи, да прогледнеш критически за тях и да можеш да ги деконструираш, като обаче задържаш и все пак усещането за някаква кореспонденция с действителността или кореспонденция с адекватност на това, което се е случило. Аз, например, винаги в главата си опитвам да удържа това сложно минало, което е било свързано с страданието на много хора, с преместването с бягството на много хора от войни и с това как техният избор е предположен от нещо или предразположен от нещо и защо той е такъв, защо той се е явил такъв сега. Тоест аз нямам неспокойствие по отношение на хората, които са развили идентичност, която националното така етнонационалното въображение привижда като задължител. То казва, нали, вие трябва да сте такива, защото сте били такива. Аз трябва да мога да си обясня механизма, защо нещо, което е било едно, може да е друго, или дали нещо, което е било едно, не е просто проекция, че е било такова, някакво наше желание. В този смисъл, във всяка една ситуация, да се опитвам да правя такива съпоставки, още повече, че аз познавам много хора, които са
които имат идентичност, която би могла в резултат на исторически обстоятелства да се развие по различен начин. Нали, вие знаете, то е някакви въпрос даже на ежедневие за мен. Аз още от училище имам много приятели, съученици, които са от известни, както и ти си от такъв род, нали, но те са били част от моето обкръжение като ученик, от такива родове големи македонски, които имат участие в историята на 20 век много активно. И те са, така да се каже, част от моя кръг. Аз познавам, нали, много хора познавам хора от Мисирковия род, лични мои приятели, на Тума Левски, на Поп Йорданови и така нататък. Те са хора, които са мои лични приятели. И когато съпоставя това с хора вече от Вардарска Македония, които пък които в някои случаи могат да са членове на същия род и имат друга идентичност, за мен няма проблем аз да удържам в съзнанието си възможността за тези две развития, които са се случили в резултат на някакви исторически обстоятелства. И на мене ми е ясно, аз мога да си представя на ниво на въображението даже, с какви страдания, необходимости и лишения е било свързано това в определен период. Аз самия имам директен присъствен опит с хора, които са от един столичен квартал, който се нарича Три кладенци, Юджбунак. На турски старото му име. Той е такъв известен софийски квартал в западната част, на изхода към пътя за Македония, булевард, въобще към западните зони. Той е квартал, който е бил населен и по мое време даже, това бяха потомци на хора, които идват от различни места от Егейска и от Вардарска Македония. Баба ми живееше на улица Шар-планина и Кирил и Методи на кръстовището между двете. И на тази улица имаше хора с албанско самосъзнание, включително хора, които от най-различни текли се около войните обстоятелства, които са населили този район. В този смисъл, това как е проистекло, как са се стекли събитията, на мен ми стои като фон на въображението. Аз винаги го имам предвид. Аз имам много, не знам дали това е преимущество, предимство или е по-скоро пречка в взаимоотношенията сега, но аз имам в съзнанието си въображение за миналото на хората, с които общувам. Мога по някакъв начин да си го представям, благодарение дори на малки обстоятелства, които те ми казват. В този смисъл, такъв тип култура, която предполага толерантност към това как да се стекли определени исторически обстоятелства, е нещото, което в момента най-много ни липсва, защото когато ние се срещаме поради някаква несигурност или желание да отстояваме самите себе си и собствения си идентитет, ние ставаме враждебни в процеса на неговото утвърждаване и по този начин елиминираме възможността на другите да конструират собствена идентичност. И много често това е всъщност проблема в тия взаимоотношения. Освен това има пък... Но ето, аз казвам, това е възможно. Това е възможно да се култивира, това е възможно да се практикува. Даже е възможно, като се свали тая граница, нали, хората през негативен опит, даже в началото да изпадат в някакви къвги, дразги, което не се случва. Опитът е, че като дойдат хора и се срещнат там в кръчма някъде, по-скоро не се вкарват по-голямата част. По-скоро се напиват. Да. Така. И общо взето ми се струва, че когато това приближаване то не просто ще бъде толерирано, и когато то започне да става ежедневна практика, когато няма никакъв проблем да се ходи с туристическа цел или с някаква така цел среща много често, тогава тези взаимоотношения, те преминават на нивото на личните взаимоотношения и проблем няма. Фактически този проблем той се елиминира. Но остава един голям въпрос и той е, за съжаление, той е свързан с самото съществуване на държавата, която и в двата случая тук се опира на един наратив исторически, който ми се струва, че дълго време още ще бъде в режим на напрежение. Той ще бъде в режим на конфликтност, защото от една страна някои твърдения изглеждат напълно абсурдни за другата страна, до толкова абсурдни, че да предизвикват враждебност.
И по-скоро въпросът е как ние ще работим с този именно наратив. Аз не съм толкова притеснен за отношенията на ниво как ще се срещнем в Хавана, в някоя кафана и как ще пием. И ще си говорим някакви работи и ще имаме заедно някакви общи приятни изживявания. Колкото като това как държавните дискурси, особено тези, които са проектирани в историята, могат да достигнат до някаква умиротворителна база, която да бъде поносима за двете страни. На мен това ми се струва големия проблем. Това е още всъщност нерешения проблем. И затова аз отдавам приоритет на нормализацията, която се случва през личния контакт. Защото тя е изхода към това ти да живееш спокойно с себе си и с другия до себе си като друг, да можеш да живееш по този начин. Както ето ти, например, си в фирма, в която не е необходимо ти да си съгласна по всички въпроси, които относно националната идентичност, или пък да забелязваш, че по-голямата част въобще нямат никакво понятие от такива въпроси, или пък въобще не са напрегнати по отношение на тях, или пък ги игнорират, или имат някакво общо мнение, което е така общото съгласие. Въпросът е в това, че ти можеш да съществуваш заедно с тях и сред тях, без да изпитваш това допълнително напрежение, което е свързано с страх от ежедневието или с страх за собствената сигурност. Когато ние преминем границата на страха за собствената сигурност, ето това, което ти каза, безбедно ли е там? Нали? Да. Такъв един въпрос. Сега, примерно, аз преди 2 седмици бях в Македония и аз като отида и мисля, виж сега, значи има напрежение в взаимоотношенията. Примерно аз ако отида там, може да предизвикам някаква дребна отмъстителност, примерно някой да ми изпука гумите на кола или нещо такова да стане, защото тя има българска регистрационна регистрация или там регистрационната. И това излиза в съзнанието ми. Там не, брат, 1000 пъти съм бил, няма такова нещо, няма опасност такова нещо, но все пак имам едно ново. И като го кажа даже на някакъв, какво говориш, тук 1/3 от колите са с такива регистрационни табли, няма да има никакъв проблем. И аз казвам, ето, значи понякога човек как да кажа, започва да свръхинтерпретира някои неща, които може да интерпретира, някои неща, които му изглеждат като опасни. И така даже си мислих, аз хубаво си работех, нали, в Скопие, обаче сега вече след тия неща, които се случиха покрай ветото и след това, дали е същото и дали аз мога да се чувствам достатъчно комфортно, за да ми е въобще приятно да ходя там или по-скоро да избегна това нещо. Такива едни въпроси, винаги съзнанието, което е свикнало да се осигурява, предварително да се подсигурява с някаква сигурност, то си задава. Въпросът е, че ние трябва да се учим. Аз лично, моята лична практика е да се обучавам да преминавам през тези страхове, да ги игнорирам и да ги посрещам. Дори ако нещо такова се случи, така да се каже, това можеш да е нещо, което можеш с него да му въздействаш, да го контролираш по някакъв начин. Но не трябва да им се отдаваме, защото колкото повече се отдаваме на такива страхове, толкова по-враждебни един на друг ставаме и толкова повече нашите взаимоотношения се блокират. А те няма как да останат блокирани. Това не е възможно нито за македонската евроинтеграция. Тя не може да мине по един, така да се каже, паралелен път, успореден. Да кажем, ние по никакъв начин, ние просто ще загърбим тук България и ще минем изцяло по другия начин. За съжаление, всъщност не за радост, според мен, Европейския съюз не работи по този начин, защото ако той работеше по този начин, той ще да задържа в себе си или да вкарва в себе си политически проблеми, които ще да избухват след време. А това е много важно, особено с оглед на опита на Югославия и нейното разпадане. Аз мисля, че това е централно политическо събитие за Европейския съюз и политическо събитие, от което той трябва да взима много урок, от което той трябва да се учи. Защото, нали, така изглежда една достатъчно интегрирана страна, в един момент може да се разпадне по един много брутален начин. Не, че това е някаква близка перспектива или възможност за Европейския съюз. Там се действа доста по-внимателно и аз въобще не съм съгласен с апокалиптичните представи на много хора, които му предвиждат скоро да се разпадне. Напротив, според мен той ще набира сила все повече и повече. И ми се струва, че даже в тези геополитически обстоятелства в още по-голяма степен той става важен. И ми се струва, че следвайки този път и опитвайки се
да работим в посока на тази интеграция, тогава ние ще се научим или поне ще изработим изкуство, както и го казвате, в което да ни позволява да обитаваме понякога и различни паралелни писти, паралелни пътища, които обаче няма да ни вкарват в ежедневния режим на конфликт. Благодаря ти, Явор. Надявам се, че поне малка част от всичко това, което казахме, некой така на малко по-голяма позиция в двете държави, малко ще се вземе в ръце и да успокои хистерията. Аз по-скоро би я нарекал хистерия в взаимоотношенията, защото също искам да напомена, че враждебността и тая хистерия е произвеждана от хора, които абсолютно никога в живота не са опитали да ходят и да говорят с различни от тях. Различни от тях в кавички. Мисля, че тук е най-голямата, тук е подценяването на двете страни. Да. Обаче трябва да си даваме сметка и за друго нещо, което според мен е важно, че понякога, когато човек е във властта сама по себе си има такава тяга и такива необходимости и такава степен на задължаване на човека, който е там, че дори да има такъв опит на разговори с други и на срещи с други, той задължително влиза в един тираничен дискурс, който го управлява вече. Той така да се каже, трябва да конформира с него или по някакъв начин да се движи в неговата логика. В този смисъл властта е чудовище, такова тежко нещо, което в много по-голяма степен се оказва, че те задължава, отколкото ти си мислиш, че можеш да реализираш свободата си чрез нея. Това според мен е голяма илюзия. И ми се струва, че тук всеки, който дори много доброжелателен, влизайки веднъж на това място, започва да изпитва тежестта на геополитическите обстоятелства, която се оказва доста тежка в тази зона и се чудя дали не е и най-тежка всъщност от тези в Европа. Защото често като че ли на нас не изглежда, че много неща зависят само от нас, обаче когато паднем в обстоятелствата, се оказва, че има някакви по-големи движения, които предопределят пътища, от които много трудно може да се кривне или много трудно могат да се контролират полево тия пътища. И така вие виждате, че при всеки опит за разведряване на отношенията влизат някакви блокажи, които винаги се представят като защита на националния интерес. Този национален интерес много често дори не е формулиран какво представлява, защото той отива до много базово усещане. Тук е атакувана нашата идея за това, кои сме, респективно реагиращата страна също казва, тук се атакуват основанията на това, кои ние сме и тогава позициите се втвърдяват и работата става като скачени съдове, които имат нужда да бъдат с обратен знак, за да могат да съществуват собствената си идентичност. Мисля, че това е най-голямото предизвикателство пред отношенията. Как да се стопи напрежението между тези полюси. А напрежението между полюси много трудно се топи. Да, разбира се. Мислам, тук, ако може. Мислам дека има прво сева ова кое што нам сега ни се случува во еден поголем контекст на големи поларизации, на големи, така да ги наречам вредностни Star Wars, нели? Кога светот се наоѓа на местото на кое што се наоѓа и ние гледаме што се случува и колку се поларизирани нештата и нели тој еден глобален контекст во кој се случуваме е неизбежен, но тука има нешто и ова е една мојата позитивен придонес во целата дискусија, или како јас го наоѓам мирот и мотивацијата и среќата конечно во сево ова, а тоа е многу често се враќам на тоа како јас и тука со Јавор имаме уште една за мене денес ново откриена Јавор заедничка линија, а тоа е силниот проевропеизам
и дури тенденција ако нели еврофедерализам, тука сме на некоја иста линија. Јас пред многу светлосни години, кога бев млада, соработував многу или работев близко со Советот на Европа, една за мене многу убава организација, која што нели ги промовира човековите права и the rule of law и така натака. И мене секогаш ме фасцинирала генезата на таа идеја за некаква европска, нели, иднина која треба да е спротивставена на она што до тогаш било познато и разбрано како европеизам, нели? И како луѓето седнале да градат заедно некакви идеи за некакви европски конвенции за човекови, некаков цел суд да направиш, европски, којто има, нели, и така натака. И мене ми е јасно, кога тоа го гледам, дека таму станува збор за некаква, како да кажем, освојување на вредностни територии, ако може, и во некакви битки дури понекогаш, и тие се секогаш еден на еден. Нели, Советот на Европа долги години инвестира, сега прославија минатата година 50 години, во нешто кое што го нарекуваат директорат за млади или не знам како му е административното име, и те инвестираат во едни супер интензивни и финансиски и секако тренинг курсови за intercultural learning и диалог, за еден куп такви вестини вредностни, нели, human rights, да ги учиш преку конфронтација на собствените стереотипи. И често пати биле критизирани дека нивните буџети можат само неколку стотини луѓе годишно, што значи тоа за една таква Европа и така натака. И минатата година на 50 годишнината на постоењето на таа програма, којато за мене има изиграно една страшна улога, се собира некоја група на алумна, и јас имав среќата да бидам вклучена во таа група, и ги гледам тие некогаш млади луѓе со кои пред 30 години сме оделе на некакви курсеви во места како Гент и не знам кај си, кога го организиравме еднаш и првиот марш преку мостот од Страсбург во Кел, да преминеме пред постоењето на Шенген без пасоши и без нели пасоши контроли и така натака, и преюдициравме некакви идеи. Огромен дел од тие луѓе денеска се во позиции во кои тие ја креираат политиката на евроинституциите или на собствените си земји. И тогаш се викам, можеби овие индивидуални инвестиции исто така имаат врска. Можеби не е ентерпрајзот кој треба да се случи, ние да треба некако срцето и душата и главата и вредностите на секој еден човек индивидуално да му ги промениме, и тогаш тоа изгледа како некоја Mission Impossible, туку може би е доволно да креираме групи на луѓе кои што можат да го повлечат овој диалог или оваа идеја или оваа некаква, нели, кои што можете едноставно континуирано да спротивставуваат еден алтернативен начин на кој може да се биде еден покрај друг или еден со друг, кој не мора да бара тотална капитулација на едната страна пред другата или не знам некој нешто да си призна. И мене ме води таа идеја, се кажам, се додека, нели, тоа истото многу често се случува во Македонија, во дискусиите за македонско-албанските односи, нели, и јас одбирам, нели, секој ден македонските албанци да ги третирам како мои, нели, сонародници, не знам, некој ми кажа неодамна во едно такси во Белград да биде уште посмешно, нели, ама вие имате проблем со они, албанците ви ја зедоа државата. Да викам, зашто би ја зимале државата што си е нивна? Таа е више нивна, нели, исто толку колку што е и моја. И, например, на мојот таму соговорник, тоа му беше апсолутно страна идеја, дека јас, како некако, според него, очигледно не албанка, не знам он со каков албанометар тоа го измери, идејата дека јас
ја доживам таа држава исто толку на моите сонародници албанци колку што и моја и дека нели. И јас си велам не знам дали јас имав некаков импакт врз тој човек, но имав впечаток дека тој човек прв пат се сретна со таа идеја во таа некоја смешна, нели, за далеко од тоа дека ние тука ќе играме некакви просветители, ако нели аз за моето просветителско овакво педигре ќе ви се пофали, ама сакам да кажам, мислам дека се додека ние луѓето кои тежнееме кон некаков позитивен свет тука во кој креираме и создаваме и во кој разноликоста е богатство како јавор, а не хендикеп, нели, и во кој можеме да соштествуваме јас и мојот другар албанец и да немаме проблем со тоа, или нели македонците кои се бугари, бугарите кои се македонци и не знам бугарите и македонците кои се жирафи и сето тоа the more the merrier. Во еден момент мислам дека се додека некој придонесува во дискурсот и со оваа идеја со what, мислам дека ние се движиме во правилната насока. За мене најстрашното би било кога сите би молкнали. И тука е убаво ја спомнуваш и примерот на некогашна Југославија, затоа што ние исто така тогаш не верувавме дека може да ни се случи она што ни се случи. И точно затоа јас мислам дека барем тој дел од нас кој се занимава со позитивните теми, треба да е многу свесен дека се испуштаат некогаш нештата и тргнуваат по некој луд пат и дека таа опасност секогаш постои и дека треба секојдневно да се работи против неа и на себе си и на останатите. Затоа што никој не мислеше дека може да се случи. И јас сум некако многу повнимателна и многу често, например, тоа го кажувам во разговорите со моите другари во Бугарија. Јас го видовме ја видовме онаа тензија што ја создаде онаа немила приказка со тој човекот што го истепаа во Охрид, нели? И колку ова поларизација тоа создаде и колку е лесно всушност да запалиш некаков. Да. Това е свързано с големия проблем е, че понякога ние самите трябва в резултат на публичен натиск да робуваме на дискурси и разкази, които знаем, че не са чак такъв проблем, но трябва да си даваме вид, за да удържаме положението си в самото общество, че важността на това нещо е фатална. В този смисъл, че нещо е симптом, нещо, което е в много по-голяма степен проблемно или че то е направо фатално. В този смисъл много лесно някои неща стават храна за медиите, защото тук има и стихиен ефект. Освен програмирания ефект, т.е. някакъв, който се дължи на определени геополитически въздействия, които в някаква посока движат колата, има и стихийни. А стихийните също не са в полза на подобряването на взаимоотношенията. По една проста причина, че е много лесно на медийния пазар е много по-лесно да се експлоатира тема, която само с едно штракване с пръст и всъщност става основна тема за всички и събира голямо количество тая кликбейт, за която говорихте, логика, която просто дава възможност на такива медии, които имат усещането за себе си като за opinion making, такива, които дават така осъществяват влияние, те си казват, тук е много лесно да се осъществи влияние, само за една секунда, без никакво усилие и просто помръдване на пръст. Тъй като произвеждането на драматичен дискурс, той е такъв, който въвежда някакъв конфликт или проблем като централен проблем на нашето съвремие или на днешния ден. Това всъщност е много лесна задача. Аз като човек, който се занимава с драма толкова години, всъщност забелязвам, че развивам склонност към
нулев драматизъм в социалния живот. Тоест аз все повече и повече не реагирам на никакви късани анализи, патетични драматизации и прочие неща, които се случват в социалния живот, защото много добре виждам в каква степен те са конструирани. И много добре знам, доколкото аз ги конструирам в театъра, по какъв начин те могат да бъдат конструирани и много лесно могат да видят схемата, по която тя обикновено в общия случай е много проста схема, в която те се конструират. В този смисъл има нужда и от някаква дедраматизация, такава една отказ от патос в ежедневния публичен дискурс. Защото този патос той предизвиква много вълнение, той предизвиква много виртуална враждебност, която виждаме, че така все пак трудно се излива и минава в ежедневието в присъствен план, но в много случаи може да отведе и там. И аз съм човека, който изпомпва напрежение. Винаги се старая при публични конфликти по-скоро да изпомпвам напрежение от конфликта, отколкото да го товаря с допълнително. И то поради осъзнаването на това, че ако реша да добавя стойност към това нещо, аз попадам на територията на своята професия и ставам изключително силен. Там аз даже мога да си дам сметка колко повече бих могъл да усложня конфликта и колко по-драматичен бих могъл да го направя и в крайна сметка колко агресивен в края на краищата. И тогава, това е въпрос на рефлексия на възможностите за собствена власт и влияние. Защото според мен най-важният параметр на властта е този как сам се контролираш в нея. Нещо, което от големите съчинения на Марк Аврелий насам е всъщност много важна и изключително важна тема за властта. И проблема с властта в много случаи е именно в това, че виждам, че хората, които упражняват, те не само, че нямат желание да се въздържат от идването на власт или упражняването им, а напротив, волята им за власт е толкова силна, че всъщност те попадат в един режим на удоволствие от това да упражняват властта, на едно даже несъзнавано удоволствие, под уж разумната легитимност на това, че аз знам какво правя, а всъщност не. И тяло се поддава на наркотиките на тази власт и започват в случаи, в който виждат лостове, чрез които могат да засилят влиянието й, да се възползват от тези лостове, така съвсем опортунистично, да се възползват до край без никаква рефлексия за това какви трайни поражения това дава в перспективен план. Това на мен ми се струва, че тия крайни ходове, които бяха осъществени по отношение на нашите отношения, без оглед на това колко дълго, какъв ефект ще произведат, или може би тъкмо да засилят този ефект, което би било самия ужас, защото това възпроизвежда вътрешната идеологическа война между нас и я кара да трае. Това удоволствие или използване до край на драматическите лостове на властта, според мен е един от най-големите проблеми. Контрола върху себе си във властта е, според мен, най-важният параметр на властта в днешно време. И си мисля, че ето такива престъпвания на границата, те са в директна непримиримост дори с самите национални. Защото много често хората, които правят това, ще ви кажат, че те отстояват национални интереси. А стратегически погледнато, те нанасят поражение върху националните интереси. Дори интерпретирани в чисто национални език. Защото, и тук ще се върна към началото, според мен стратегическите интереси на България и Македония в много голяма степен съвпадат. В много, много по-голяма, отколкото не съвпадат. И ако акцентът бъде поставен на това може да бъде много продуктивно. Струва ми се, че този вид дедраматизация, която съществува между другото в отношенията между Чехия и Словакия, там няма такъв патетичен драматизъм по отношение на задължително необходимост съжителство в една държава.
Даже този парадокс на раздялата след социалистическата епоха, в която и двете страни с удоволствие и облегчение дават една на друга така суверенитет, без да имат претенции една към друга, е свързан с нещо, което в историята е култивирано като отношение на взаимна незаплашеност. Тоест, нито едните се чувстват заплашени от другите, нито пък другите се чувстват заплашени. И това е много интересно течение на исторически обстоятелства, защото чехите, например, исторически враждуват с всички останали, освен с словаците. И рефлексията за това нещо, как ние бихме могли да съществуваме или да съществуваме един до друг, без да имаме най-големия проблем помежду си. А сега този проблем се като че ли стои като най-главният проблем. Е голямото предизвикателство пред нас и то ще бъде най-голямо постижение на нашия опит и усилие, на нашето изкуство в македонския смисъл на това. Благодаря ти, Яворе. Благодаря ти, Луция. Също за мен беше удоволствие. Благодаря за невероятния инпут, какво може да бъде бъдещето на цялото. И надяваме се, че това, което Явор спомена като последно, да бъде това, което ще се стремим да го постигнем в следващия период. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря. И на вас много.